Има ли, няма ли, взима ли, дава ли, хванати, избяга ли? Питам какво стана, има ли, няма ли, следователите слушали и наблюдавали. Колега! Колега! Извинявай, брат, не имаш да ми препечеш тези две филийки на твоя тостер, че моя изгорява, брат. Има малко хайверче да се намажа. Ако може за 2 минути да ги сложиш така да се препекат малко. Нямаш. Здрасти, колега! Колега! Здрасти! Извинявай, ще имаш ли да ми пуснеш 2 бучки лед тук, че моят ледогенератор се развали? Много силно е. 2 бучки лед само. Кома гледаш, шматко? Аз само с вас си се разправя, да? Гниди нещастни. Чакайте, господин! Ма, чакайте, господин? Какво пица си кажа? Aber für Besender Kunde. Ja, Maschine, ja. Абе, вие бавате ли с мен, бе? Момент. Гниди нещастни. Какво се разбрахме? Всички екстри. Я? В нея буклук. Вие знаете с кой си имате работа, ей? Значи ще уволня всичките, ще ми скемтите за едно парченце хляб на улицата. Казах всички екстри искам. Плащам. Виж сега какво приличаш, бе. Виж сега, бе. Къде ми е тостера, бе? Църву. Къде ми е ледогенератора, бе? Значи, утре, ако нямам всички екстри, жал на ви и мамата и папата. Aderčo. Ja, toto wollte. Heißt Generator und Toaster. Ja. Ну, спасибо, мистер. Спасибо, товарищ. Готови сме. Да. Всички екстри, както пожелахте. Yes, Mr. Smith. Yes, of course. Какво сме готови, бе? Just a moment. Тостера, Ледогенератор, жабката ви. кафе машина в багажника, преминава през чистачките, от тук мога да ви пръска Скара в двигателя. за освежаване, да, и барбекю на задните седалки да се Диспенсър спускат. вграден в валона. Значи, И тава за лютеница има. да не идвам още веднъж, защото ставата по главата. Чушкопек има, ако искате. Има ли, няма ли, следователите слушали и наблюдавали. Има ли, няма ли, взима ли, дава ли, хванати, избяга ли. Има ли, няма ли, следователите слушали и наблюдавали. Къде си, бе? Какво скачеш, а? Не излезе! Какво прави, а? Какво стане? Днеска какво ще кажеш, бе? Мишка? Ще кажеш нещо, бе? Мишок. Аре, бе! Аз ще видим днеска, бе! Много се извинявам, господине. Не ви чух, в банята бях. Малко да се поосвежа. Айде, че изстивам. Да, бе, ще стане, бе, след 3 седмици ще стане, какво ти бързаш, па и ти. Абе, какво Дори, виж, няма нищо, виж дали има вода в казанчето там, бе. Няма ни тече, не на тебе, бе, не на тебе. Аре, бе, Адлер, аре, какво стана, бе, мамо да е, бе, чакай, че ме търси. Да, товари.